I was like, here's the solution. Нямам въпрос, брат, защо просто не спреш звука на видеото и да не се чуя преди да го снимам? Знаеш ли защо? Защото телефона е произведен в Китай, а там законодателството не позволява камерите да са с изключен звук. И когато изключваш звука, Android ти дава системно съобщение, че в някои страни извършваш нелегално нещо, което може да е престъпление. По принцип. Има и тънък, има и друг тънък пенис, че може да влезеш вътре в файловата система и да отрежеш тия звуци, да ги изтриш, те вече няма как да излизат. Обаче при мен стария телефон два пъти